Привет на всички и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. В това видео ще ви покажа как в лесни стъпки, в домашни условия, може да си направите ванилова есенция. Отляво на мен може да видите моята домашна ванилова есенция, която аз си направих и по нищо не отстъпва на ванилвата есенция, която е отдясно на мен, която може да купите от магазина. С единствената разлика, че тази, която може да си направите в домашни условия и за много пъти по-евтино. Също така може да контролирате процеса и също така ви гарантирам, че домашната ванилова есенция е без захар, а всяка купена от магазина, или да кажем 99% от купената от магазина, е с добавена захар. За не съм голословен, ще ви покажа и етикета на ванилвата есенция. Съответно тук може да видите, пише с големи букви sugar, което на български преведено означава захар. След всичко казано от мен, нека да преминем към тази прекрасна рецепта. Нужни продукти за тази рецепта: два вида ванилови шилки, едната е мадагаскарска, другата тайтянска. Може да ползвате един вид ванилови шилки, но аз предпочитам да ползвам два. Водка и един буркан, или с винтова капачка, или с ето такава капачка. Отварям един пакет шилки. Режеш шилката през средата. Изваждам семенцата. Това са ваниловите семенца. И ги поставим в буркана. Поставим шилките вътре. Вземем втори вид шилки. Отварям пакета. Същата процедура. Разрязвам на две. Обирам с обратното на ножа семенцата. И ги поставим в буркана. След като съм готов с ванилията, отварям водката. И допълвам буркана с водка, естествено не до ръба на буркана, някъде около пръст преди ръба. Така подготвения буркан затварям. Мой личен съвет е, оставете сместа за поне 6 месеца и след това имаме една прекрасна ванилова есенция, която може да използваме и същевременно да изваждаме част от сместа и да допълваме с водка. По този начин ще имате целогодишно една прекрасна ванилова есенция. Ще се видим след около 6 месеца. Един малък трик как да получите по-силна и по-ароматна ванилова есенция от тази, която се продава в магазинната мрежа. Ванилията, която се продава в магазинната мрежа, се води нормална ванилова есенция или единична single fold, както се казва на английски. Това означава, че не е толкова силно концентрирана. В случая е използвано 2,5 или 2,5 ванилови шилки на 250 мл алкохол. Това е долу-горе съотношението, което аз съм използвал за направата на моята ванилова есенция. За тези от вас, които искат да имат по-наситена, концентрирана ванилова есенция, или както е позната на английски, double fold, в случая трябва да добавите два пъти повече ванилови шилки към същото количество алкохол. Ако мога да перефразирам, това означава, че няма да добавите 2,5 ванилови шилки на 250 мл алкохол, а ще добавите 5 ванилови шилки на 250 мл алкохол. Ако имате интерес, в следващите видеа ще ви покажа как може да използвате една ванилова шилка не само веднъж при направата на ванилова есенция, а може да използвате 2, 3, 4 пъти в различни ванилови продукти. И по този начин да ви излезе много по-евтино от това да купувате ванилова есенция. Не само че, както ви показах и преди малко и ви обясних, по принцип домашната ванилова есенция по-евтина от купената ванилова есенция, ами може да използвате и ваниловите шилки няколко пъти и като цяло нищо от ваниловите шилки не се хвърля, може да използва няколко пъти. И по този начин, ако разбиете след това цената на ваниловата шилка, която сте използвали, или в случая на ваниловите шилки, които сте използвали при направата на ваниловата есенция и сте си поръчали, излиза много по-малко и много по-рентабилно да си поръчвате ванилови шилки, отколкото да си купувате ванилова есенция от магазина. Накрая сме от това прекрасно видео, как да си направим домашна ванилова есенция без захар в домашни условия. Надявам се да се вдъхновят повече от вас, защото тази ванилова есенция се отличава от ваниловата есенция, която може да купим от магазина. Първо, защото няма добавена захар, както казах. Второто, което е по-наситена, по-ароматна и излиза доста по-евтино от ваниловата есенция, която може да си купим от магазинната мрежа. Надявам се това видео да е било полезно на много от вас. Надявам се да си научили нещо ново.
Ако е така, ще радвам да харесате това видео, да оставите коментар с това какви са вашите впечатления, да го споделите с приятели, за да достигне до по-голяма аудитория и съответно повече хора се възползват от тази лесна рецепта за направата на домашна ванилова есенция. Чао и нови срещи! За мен беше чест да бъдем заедно!